Аз видях, че отбор игра много добре във всички елементи. Бяхме много събрани и успяхме много мобилизирани бързо да завършим матча. Всички момичета се включиха много хубаво и това е хубаво, защото когато имаме нужда, те ще влезнат и ще играят на наше място добре. Утре какво да очакваме? Утре е труден, много сложен матч. Надявам се да дадем всичко възможно и да победим. С какво ще ги победим? Това е нашата тактика. Няма нещо, което нашата тактика ще се определя утре. Трябва да разучим и техния отбор, така че да ги подготвим възможно най-добре. Ще определим нещата преди матча. Успяхте ли да изгледате някой матч на Турция? Тук в зала Христо Ботев? Да, гледахме ги вече. Веднъж ги гледахме. Имахме събрание с отбора, но не беше целенасочено, просто за да добием някаква представа. Утре по-подробно ще ги разучаваме. А какви са техните силни страни? Те имат много добра защита, добри са в атака, нямат слаб елемент. Това е при тях, че много малко слаби звена може да се открият при тях. Как би тя срещата с Черна гора? Ами бяхме добре подготвени и мисля, че протече добре. Възможно най-добрия начин. 3-0, чиста победа и сме щастливи от това. Успя ли с нещо да ви затрудни отбора? Имаше началото на гейма, на втория гейм, но имаше леко отпускане, мисля, че от наша страна. Момичите направиха каквото могат, но според мен ние се представихме по-добре и спечелихме. С какво успяхте да спечелите този матч? Бяхме концентрирани, подготвени доста за матча и това беше основната концентрация, мотивация и това е. Кой от геймовете ви беше най-труден и най-успорен? Ами не мисля, че нито един от геймовете са били трудни. Играхме, забавлявахме се и мисля, че това беше най-важното за нас. С доста резерви участвахте в днешната среща. Еми, трябва да се даде шанс на всички състезателки. Не се знае утре кой ще ни потрябва. Всички трябва да са готови и да покажат най-доброто от себе си. Утре Турция, доста труден съперник. Какво да очакваме от техния тим? Те са наистина един от най-добрите волейболни отбори в Европа. Ще очаквам един много красив волейболна игра, както от тях, надявам се, така и от наша страна. Дано да успеем да зарадваме публиката. Вашият треньор Иван Сеферинов каза, че утре е матчът на истината. Така, абсолютно е прав. Утре, който побеждава, се класира за световното първенство, а втори отива на бараж. Ние се познаваме много добре с турския отбор. Играеме почти всяка година едни срещу други, дали приятелски срещи, дали на официални матчове. Те са много качествен отбор, играят много добра защита, имат много силен сервис. Ние сме по-високи, по-мощни в атака. Мисля, че това са нашите предимства и там ще ключат на истината.